Караме в нашия разговор, бе. Ай. А за какво се биете малките мопси? Какво ще направят? Къде бе? Да. Ама ти обикаляш отгоре, аз бях вътре. Няма, се обикара са малко по-такос. Защото малче ми вика вътре и аз вътре си обикалям и не излизам от автокомбат. И се чуда какво става. А то трябва отвънка. Тъй, изляваха и другите прилепи. Опа, как ще да ме изяде лоди. Това е работа, че не виждам другите, че бъде бос. Ага. Ударима. Колко ми направя? 37 стоту, утре си да пич. Айде още 3 камни имаш. 6 камни реши. Аз ще се напомня, ама не е там въпрос. Тут беше аз въртя само покрай самата статуя. Там да стои и идеята е, че ще трябва с бърз маунт, за да можеш по-бързо да му излизаш от това. И сега и костенурки има. Та костенурка някаква здрава ли? Ще я видиш. Да дойде, чакаме. Ех, че ма удари. Сега бе, колко път ще ма ръниш, бе? Цирк. Ще я видиш, сега. Стигни много по-малко дими, че ми прави. Ма не са, бе, малко. Сега ще се пусне лоя. Стана работа, че той трябва да отиде покрай яйцата да го букне. Значи, ударяме. Трябва няма да отидеш по принцип, да се отиде покрай яйцето. Не. Направи се, бягайте мърница оттам. Как ще се излюпат? Не трябва да се излупи след малко. По принцип трябва да мина покрай него, нещо от сорта беше. Ама съм на малко къпа.
Ей сега ударим пак. Трябва да се излупи Еса след малко. Ех. Аре, пусни си масата. Не мога да се напълня. Кажи му на малкия да отиде да наби тако с някакво алоe на нищо на яйцето. Ето което остана. Обаче като мини боса. Аре, малкия. Ето я, бе. Някаква костюмка се появи. Ще дойде много ясно. Ръмвай се. Додж. Додж на 171 метра. После И сега стана още едно яйце, така ли? няма Твито, той е последния мод. И тук вече трябва... Да, Снурка е последна, така ли? Да, и тук вече трябва да се приготвиш. Боса трябва някой да го удари. Виж колко бавно го би тя. Дракона му почна на този да гори да хвърля и огън. Как му оцели оттам, не мога да разбера. Дека не слизай от маунта. Няма да сляза от маунта, да не съм лук. Защото може и да фейлна. Чакай се, една фила ще го правиш. Пак си чи. Сега че умра, бе.
Аз не мога да се напълня. То се ма замярва с стрели, няма проблем. Сега го взимам. Че трябва да го удариш, ама чакай ловето да мине, аз ще кажа това. Да. Махни се. Видя ли какво ти стана с пътя? Сега се напълни. Аз ще ти кажа това. Трябва да мине и твоя ловето. Пусна си алоето и трябва вече да е дона. Може да го пастиш. Малко ще го пастваш и че сега пак алое с малко. Ще го фана след алоето. Добре, иначе се отсъдваш. Трябва да чакаш. Айде пусни скапаната магия. Ага, пусна. Пусна ли алоето? Да, чакай малко. Чакай, аз ще кажа това. Давай. На що гледаш? Как що? Колко са? Аз обърках. Ама той, какво искаш да се вкарам в фията? Готово. Иска да се вкарам... Не, чакай се. Но иска да се вкарам в фията, Давай сега. Те си знаят какво да правят. Ама да излизаме от играта. Аз го схванах вече. Ние го измислихме и да такова. Да биете и с ревайв да го правим. Хубаво, добре. Ама той колко време мислиш, че ти държи ти? То между прочим е супер лесен роля. Аз го такова схвана. Ловенето е лесно. Чай, че аз съм извън боса къде. Ага. Ай спри да правиш масовата.
Биете ли го? Да. Ама те с идиоти трябва да такова. Само гледа да ни го реснеш или той не може да се ресне. Идеята е, че сега аз трябва да се кача на маунта, някой друг като го би, То така до утре, човек. и сега... Има ли клипче в момента? Да, бе, бъде, аз съм го пуснал. Аз говоря, ти се махни. Сега някой друг трябва да го удря. Да, виж, слушай малко какво пише. Точно това е идеята. Да се мре, да се ревайв и боса да се връща при мене. Не хубаво, добре тогава. Махни само. Това е идеята. Иди. Да изчака. Чеки, масло. Тей, давай. Ето виж, ти умря и боса идва при мене. Виждаш ли каква е цаката? Да. После тета ревайв. Вие си... Има време до маслата. Той е малко пуси. Масова. Просто им пиши да бият и това е. Диета е само да не го хване маслото. Махни се от това. Абе, спо. Аз го схванах вече, той не мога да му убие вече. Тото и да прави да се насере, ако иска не мога да му убие. Виж ли го в момента? Да, бе, бия го. Ама аз не се също ще докана ми го удра. Кажи ми само като пусне алоя. Да, бе, аз ще умърна него. Тей, аз умрях. Споко, стой сега там. Пусна алоето. Ама малкия не трябва. Тя ще тръгне пръгва към тебе. Да, бе, видях. Това е цялата цака. Било трудно. Лол! Изи пизи, лемон сквизи! Най-лесният бос. Да, ама идеята е, нали, мобовица на Зора да ги убием, разбираш? И оттам нататък вече става по-тъй. Маслата пусна. Банката се замина. Цел става малче. Идва. Той е там от другата страна. Сега би по мене. След малко ще пусне маслата. Умрях, идва. И смятай след малко следва масло. Пусна маслото. Тъй, идва. Ари, бе. Аз не мога да гоня, човек. Ама още, че като стане на около 20% почва да такова. Като го удрям и си вземем от живота. Аз го станах този бос. Вече е по-добре. Вижда сега като прави.
Той като прави масовата и ванката го налива. И сега ще умре банката. 2,5, важното е да не ти... Като сме направили началото, тъй, идва, с малко трябва да има масло. Не, аз го схванах този бос, между прочим, ако го направим следващия път ще стане още по-добре. Без фейл, без нищо. Умрях. Масло. Да бе, видях спок. Ще стане спок. Малко, що нема ревайва. Идва си, обикален, ще обикаляш. Добре, че има голям тайминг между това, между голямата маса. Опа, масова голяма. Смятай колко бързо взема магъл, човек. Ти с 100 плюс 12 веб. Да, той е смотан. Оп. Какво му е смотаното? Не плюс 12. Защото е първи талец. Ама иначе пак за сметка да той си рънка, няма проблем. Не бе, Vitality Weapon имаш малко по-малко демидж, с 300 демидж по-малко. Това е разликата. Обаче пък за сметка на това пък имаш повече кръв. Да. Така че не е голяма загуба, ако имаш Vitality Weapon. Въпреки че е друго да си имаш Dexterity или пък Dual Weapon. Най-добре си Dual. Dual, да, и аз мисля, че е най-добре. Особено за Монк. Това тук е. Много е 10 на минути са. Опа. Около 10 на минути са би по този начин. Направи си капаната масова, до кога ще обикалям. Направи. Не масова има. Те нека да рънкат, аз ще поизчакам. Те ще изпопадат за секунди, човек. Виж ги. Точно за секунди. Смятай колко. Сега ще се пусне масовата превестика и ще му обърне. Не май му уби. Тази масова е спами на определено време, тут не е 3-4 пъти, както викате. Да, е масова. По принцип, той прави някъде, може би, зависи колко пъти ще те удари. На 3-4 хита ли я прави? Да. Това е различно. Негови 3-4 хита там до 5. Те са долу горе. Всичките боси имат такъв тайминг. 5-6 хита прави и тогава се пуска масовата. Това е различно, защото аз разбрах началото 4-5 пъти и викам, то 4-5... Не, хитове. То 4-5-6 хита. Идва. Може и масова да се пусне и след малко. Да, пусна. Колко веднъж, щом съм го схванал, няма проблем от там нататък. Позор е да го видиш как е. Да бе, точно в началото беше точно това, да видя как стават нещата. Тук смятай, ние когато ходихме, той беше доста отдавна. Сега не би.
И ще пусне маслата. Ох, след малко. Чай да му пусна един сол. Още един хип трябва да направя. Оп, умрях. Ей сега идва към тебе и може би масло ще направя. Да. Маслото се направи. По този начин да го правим не е толкова труден този бос. Той е по-лесния. Другия беше, трябваше с рейндж герой. Обаче знаеш кое е най-интересното сега, че аз като удрям и се вземам от живота. Оп, умрях. Значи аз трябва да го бия като го бия, трябва да го бия зад гърба му. Или може би аз съм им взел агрото. Което и ти го има като вариант. Масло да си направим. Не, сега трябва да... Айде иска да търпаш я. Я пробвай съра да удариш. Сега. Не става. Не става? Не. Аре спри се, бе. Сядат всяката солнечета. Почнам. Иначе не ми прави кой знае колко. 2000, 8К, 10К, няма проблем. 30К си ми ги изяжда за норматив човек. А само масовото му е проблем, така ли? Да, и тъс голямата масова. И по принцип сега като биш, долу-горе всете, нали, както и сега долу-горе, бягай. Такова. Когато го удряш и си вземаш от живота, т.е. един вид има като рефлект, ти връща, фактически връща ти малък процент демича, който ти го връща масово ли ще направиш? Не. Следващия път, като идваме тук, ще ви кажа как да го направим с танка. Мисля, че ще мога и да го танка. Само, че ми трябва 2 фей. Фак. Набих се на маслата. Не прецених. Добре. Още че много енерджи са като тук, ама... Иначе Ламаша и Bloodwing Beast изглеждат по-яко от този бос. Не има кефи нещо как изглежда. Тук най-голямата роля за да взема феята, какво да си говорим. Аз ще спусна спида, ще го докара. Че ми докара. Не мога да го шибна. 10к. Сигурно ли си, бе? Чай, те би сега по 10. Тук е зора, човек. После рефлект направо ни убива от всякъде. Сега си пусне маслата. Малко я да дойде на да взем. Само да ни спусне маслата. Айде. Малко. Много труд, колко да е. Сега съм махнал. Да не ме ударя. Ударя много. Как утре си толкова много да ми направиш, бе? Две по 10к ми направи.
Пари има, няма. Добре, имаме напред. Масло. Опа. Без малко да я фаниш. Да, бе. Какво ти става, бе, бах ти тъпта мишка? Забавя. Ау. Изяде ли, бе? Какво прекараш, като застанеш пред него и огъня, като каже П, и малчо мина пред нацуната на дракона и ге бук, 4 или 5 хиляди му събора от живота. Много повече. Масовка, сега тече, тръгна. Аз отида тук. Бабата стина. Ай, защо не мога да даря? Няма стамина. Сега ще се направи масово. Тръгна към тебе. Пусна масло. Не, малкият не ги умира. Няма, бе, как ще умре? Той е кошмар. Той не умира, нали знаеш? Да, Викам, той не умира. викаш, той е нинджа. Да, бе. Аре, брат, дигай ми. Иначе е бърз този глупав бос. Да. Тази птица. Сега прави маслата. Аз имам време да се напълня. И сега ще спре маслата. Това става. Ще кажа окей. Аре, това надолу. Това ще го ровим нататък. Добре, че би по банката. Аз отзадя да го шамаря. И честно да ти кажа, не знам кога си изпарих живота. Бях на 30, около 30 масова прави. 30к бях. Има изпари за секунди, човек. Ти скоро ще станеш по-здрав. Да, то сега трябва да такова. Аде! Колко ти праска този бос? Максимум ми прави 12к някъде. Добре, имаме напред. Толкова много. За 2 фей ще го мога. Ма трябва много да се местиш. Да, бе. Но къде го завърна сега? Масова ли ще прави с бакун? Не, много време. Усещам, че това наплю. Пусна си масова. Още масова. То по начина, по който го правим, всеки може да идва тук, човек. Ама ти, нали, дозаш, че ние го правим за такос. Виж както имаше клип на MM, те го правят 2 часа и нещо. Ние го направихме за 53 минути. И между другото имаше, нали, 50 колко гледани има и няма начин да не се гледа още. 9к ми шигна сега. Оп. Трябва да го... Искам да го слоуна. Оп, одно. Го хвърли сега шилд. Боса. Виждаш, return to damage. Сега вече става интерес. Другото ли съм го забрал?
И като си сложил този демидж какво? Оп. Колко си мислиш, че издържиш още? Чай да му замахне, да пусне ОМГ, аз го разбрах. Пак ти тъпия бъв човек. Доста е гаден. Ага, пусна си масок. Сега мене би. Сега ще му избука. Вау. Той ми прави, смятай додж, трябва да е тръгнал в архиви. Масова се напусна. Учи с много умирания, както Машата, по същия начин. Да, бе. Само, че тук говорим и говорим в кръг. Аре, ще ма реваш, какво ще правиш? Поса, какво Не ще... ти боса, бе. Върви към него. Аре, бе. Да не се бъдне. Остана, що така се бъде. И да знам. Лама... Ага, ще почне сега да ти си. Почна масовата си пусне. И да знам, нищо се е багясал с капанята. Това са пъната. Ох, нима повече. Где си за отконе? Няма, бе, но виж. Нищо. Нещо. Махни се от къса, ще пусне масовата. Внимай! Бързо! Искаш такова ли? Искам румор! Дай ми румора, искам румора! Аз слагам сета и гледай, така ще го... Айде. На. Кой ти ка? Пайн дагаш. Водаци сме. Водаци сме.